Професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия Любор Байер избра за своята церемония по откриването на новата учебна година пространството пред основно ремонтираната красива сграда. На проявата присъстваха само ученици от 8 класа заради засилените противоепидемични мерки. Като учебна година с много неизвестни, но и със светлина и радост определиха учениците 2020-2021 година. 77-я випуск бе поздравен със специално обращение от кмета Живко Тодоров. Помнете, че ако искате да вървите напред, трябва да бъдете трудолюбиви и търпеливи. Делови и организирани. Учете, мислете, експериментирайте, вярвайте. Уважаеми учители, продължавайте все така отговорно и всеотдайно да пазите духа на просвещението и да изпълнявате мисията си. Желая ви здраве, духовни сили и воля за нови успехи. А на вас, родители, пожелавам да бъдете по-близо до вашите деца, да ги насърчавате и да им помагате да преодоляват всяка трудна стъпка по пътя към познанието. На добър час! 12-класничката Валентина Райкова поздрави осмокласниците с топли думи. За нас, 12-класниците, това е началото на края на цялото ни приключение в гимназията. Независимо, че ние днес не празуваме както през предишните 11 години с балони, песни и цветя за любимата учителка, за нас е специален ден с много емоции. Пътя до тук беше дълъг, обсипан с трудности, забавления, тревоги и много знания. Заедно ученици и учители пораснахме, като хора и научихме много. От името на осмокласниците поздрав отправи Йордан Йовков. Днес за нас осмокласниците е паметен ден. И то не само защото сме в ново училище, а и защото днес започваме ново изживяване, в което ще се срещнем с нови хора и ще намерим нови приятели. Знам, че всички сме положили усилия, за да достигнем до тук. И съм сигурен, че в бъдеще ще се гордеем с избора си. Не мога да ви обещая, че ще е лесно, но знам, че каквото посее всеки от нас тук, то това ще пожере по-късно с живота. Пожелавам на всички интересна учебна 2020-2021 година. Директорът инженер Георги Славов призова за максимална отговорност при спазване на здравните мерки. Реализирахме тези мерки, които са предвидени от Министерство на образованието, от Министерство на здравеопазването в едни специални насоки. Това е по отношение на филтъра, в момента в който влизат най-напред учениците, след това движението по коридорите да бъде така, че да не се осъществява съприкосновение, потоците да бъдат разминаващи се. В класните стаи дезинфектанти поставихме, както в стаите, коридорите, санитарните възли. Погрижихме се и за преподавателите, за които освен маски осигурихме и шлемове, тъй като е много важно здравето и на учителите. Имате ли някакви притеснения в тази посока, как да действате, например, при човек с симптоми, независимо ученик или учител? Притеснения винаги трябва да има, защото човек трябва да бъде на штрек. Нещата са труднички, но ако спазваме тези мерки, ние мислим, че ще успеем да създадем една безопасна среда и да ограничим максимално, евентуално някакви поражения, ако се получат такива. Да се надяваме, че няма да има. До края на месец октомври учениците от професионалната гимназия Любор Байер ще учат в сградата на механотехникума.